Сега към Атина Ивайлова. Тя ще бъде с представители на рокерски клубове, които вчера са протестирали и твърдят, че това, което се случва по пътищата на страната, в момента, в който изключително много гастарбайтери пътуват от Турция към Германия през България и в обратната посока, създава опасност за всички останали участници в движението. Знаете, че имаше, за съжаление, и смъртен случай. Двама моторджии загинаха, ударени. Семейство, мъж и жена, много внимателни, на пътя, по принцип, убити. Ударени от кола на гастарбайтери. Тина Ивайлова, с това какво искат протестиращите? Здравейте, намираме се в Горна Баня, на мястото, където са се събирали всички близки, всички мотористи, близки до семейството, което загина на магистрала Тракия, Таня и Бойко Бойкови. Миналата неделя те бяха убити при катастрофа, тежка катастрофа по пътя за Драгоман от Гайстербарте, руски граждани. Вчера мотористи от цялата страна се събряха пред съдебната палата, за да протестират и да искат справедливост. И въпреки безспорните доказателства, които прие съдът, че шофьорът има вина, че неправомерно е изпреварил и е шофирал с много висока скорост, той му наложи на турския гражданин по-лека мярка, домашен арест. Това предизвика бурни реакции от страна на мотористите, които присъстваха в залата. А какви са техните искания и защо протестираха? Тук са трима от най-близките приятели на семейството — Сергей, Георги и Юри. Какви са вашите искания? Защо излязохте и защо протестирате? Исканията са абсолютно нормални. Те не са само за нас, мотористите. Исканията са по принцип за всички граждани на Република България, защото не само мотористи загиват по този нелеп начин на пътя. Загиват пешеходци, велосипедисти, автомобилисти, всякакви. Исканията са, това са два месеца в годината, които са изключително натоварени като трафик и съответно много предпоставки за пътни инциденти има. Държавата да удали нужните средства, да има патрули с радари, които да бъдат разположени през 50-60-70 км един от друг, на различни места, естествено, да се следи трафика, да бъде спазван правилника за движение и съответно да имат правото да налагат глоби на место, както е в другите държави. Превишил си, на место ти съставят акта, докато не си го платиш акта, не можеш да продължиш. Ако не можеш да си платиш акта, сваля ти се номерата, отиваш там в кауша и ги отработваш тези пари. Просто елементарно. Това са два месеца в годината, от средата на юли до средата на септември, които трябва да бъдат с засилени мерки на контрол, по-специално по тази тангента, която преминават гастарбайтери, защото основният проблем идва от там. Не говорим, че не само турски граждани, говорим и румънци минават за Гърция сега в тези летни месеци, които са много интензивни, които също правят бели. То много сериозни. Заспиват, това са хиляди километри, не спът. В един дан момент, усещайки близко тяхната граница, настъпват колкото могат колите и се получават безумие на пътя. Буквален смисъл — безумие. Ми това е. Едни наши приятели си заминаха, за съжаление, по най-нелепия начин. Най-неприятното е, че тук ние не виждаме и това, което държавата трябваше да направи. Този човек според нас трябваше да бъде задържан и най-малко да му бъдат предавени обвинения, които са по-сериозни. Недоволството ни е заради това. Едни наши добри приятели си заминаха по възможно най-нелепия начин. Исканията и защо протестирате? Протестираме за това, за да запазим живота на всички, не само на мотористите. Много хора загиват в нелепи катастрофи, точно заради засиления трафик, за това, че карат преуморени хора. Просто искаме нещо да се направи и да се ограничи малко това безумие. Трябва да почиват тия хора на границите, ако трябва да ги следят как влизат в държавата. Не може. Сега са наши приятели, утре са нечи други приятели. Искате по-сериозни мерки, по-засилен контрол по пътищата? Трябва да се сложат от тези шумящите маркировки, специално там, където е двупосочен път, и това е задължително. Да се сложат на мантинелите, гумени мантинели отдолу, специално за мотористите. Вие разбирате ли, че те са били насечени на парчета?
Това са едни 60 км, които трябва да се отделят средства и докато бъде построена магистрала, която малко от малко ще облегчи трафика, там да се обърне по-голямо внимание за условията, които предполагат да няма инциденти. Плюс засилен контрол. Нали, това е контрол, е най-важното нещо. Билбордове да слагат на турски, ако трябва, на румънски да се слагат билбордове, нали, да четат, че не може така. Тина? Просто... Един контрол, да не се стига до тия неща, които... Така, Тима, благодарим ти, Тина. В неделя кажете какво ще направите вие. В неделя нашата инициатива е да се събереме в 4 часа, след обяд, 16 часа на Роуд 80, което е на отбивката за Хераково. Това е мотороджийско заведение. Ще пиеме кафето, което те трябваше да изпият, за да могат да се разминат с въпросния турски гражданин. Оттам ще отидеме да запалиме свещи и да сложим цветя на лобното място на нашите приятели. Благодаря ви. Това беше от тук. Това са мотористите. Мотористи от цялата страна протестират и искат засилени мерки по пътищата. Възмутени от решението на съда за пускане под домашен арест на виновния, според рокерите, за смъртта на мъж и жена на мотор. Благодарим, Тина Ивайлова. Румен Бахов сега.